Здравейте, аз съм Вяра Василева, а вие сте с рубриката Makeup With по код Fashion TV. Как станах гримьор? Една сутрин се събудих, реших, че искам да бъда вдъхновена от женската красота и така. Какво ме вдъхновява? Женската красота. Тенденциите за новия сезон са, както до сега, много естествени, подчертаване на женската красота, естествено сияние на кожата, също така обаче можем да си позволим по-ярки цветове. Тенденциите, които налагам аз и се опитвам да наложа от доста години насам, е естествената женска красота. Една от класическите женствени тенденции, които никога не излизат от мода, това е очната линия и червеното червило. Коя личност ме вдъхновява? Много са. Една от любимките ми, разбира се, е Риана. Как разубеждавам клиентките ми, когато не са на прав път? Ми често пъти давам най-правилния за мен съвет, но винаги се води от това, което искат те. Не отказвам, правя го просто по мой начин. Винаги всеки грим отива на всяка жена, важното е да си го направил правилно. Какво да очаквате от мен? Неочакваното. Моя код Fashion е Makeup Spot Beauty Boutique и това вие да бъдете красиви.